Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега продължава. Вече сме в третата част с колегата Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването Темите. Здравей, Ники. Здравей, Митко. На днешния 20 декември и четвъртък, какво да очакваме в предаването? В днешното издание на Темите ще коментираме две поправки в закони, които предизвикаха крайни оценки. Става въпрос за поправките, които в края на годината парламентът прие ударно. Поправките в наказателния кодекс, които президента върна, наложи вето, и поправките, които днес пък прие парламента в закона за борба с корупцията и конфликт на интереси. Както казах от тях, някои от тези текстове предизвикаха много популярни мнения, други изобщо бяха отречени от много хора, поне това, което четем в медиите, в социалните мрежи. Затова поканих да коментират двама изявени юристи и професионалисти. Ще ни гостуват тук след новините в 17.30 госпожа Здравка Калайджиева, която е адвокат, правозащитник и бивш съдия в Европейския съд за правата на човека. И друг топ адвокат, господин Людмил Рангелов. Те ще съдят тук в студиото. Ще коментираме най-вече тези спорни текстове. Един от тях, който вече казах, закона за борба с корупцията и конфликт на интереси, че прекратяването на съдебните дела и оправдателните присъди не са основание за спирането на проверките на имуществото и конфискация на придобитото незаконно имущество. Това много се коментира, как така, ако един съд то оправдае, ще може, примерно, КОНПИ, нали, комисията за борба с корупцията и конфликт на интереси, да продължава да те проверява. Това, според много хора, предизвиква подозрение, че има някаква разправа. Тоест, по някакъв начин, много хора могат да бъдат така държани в напрежение, най-меко казано. От друга страна, имаше един текст, който обаче днес не бе гласуван. Правната комисия го отложи като с аргумента, че тепърво трябва да се проведе обществено обсъждане. От текстовете за проверка на имуществото бяха изключени общинските съветници. По незнайни какви причини. Много интересно. Само те. Само те. И този текст не бе прият днес от Народното събрание. Той бе отложен. Ако бе влязъл вътре, наистина може би щеше да предизвика буря от коментари. Интересна аргументацията, да. Точно защо този сегмент. От друга страна, ще коментираме и това, което също бе прието, но не се приема еднозначно по обществото, както казах вече и президента наложи вето, да имат право да задържат органите на реда до 48 часа без да се уведомяват близките. Да. Дали това е така, дали хората са прочели текста, това ще чуем днес в студиото, как тези двама добре подготвени топ професионалисти разбират приятия закон, защо се налага това приемане и защо примерно за 24 часа се приема, когато е задържано дете, да не се уведомяват също близките му. И най-важно, което бих искал да разбера от тях, ще се подобри ли борбата с престъпността и корупцията след приемането на тези закони? Това е също най-важният въпрос. Да, крайна сметка, до какво ще доведе промяната на тези два важни закона. Това е в първата част, нещо, което действително в момента буди така, различни тълкования, но разбунва и духа на хората. Различни тълкования, тъй като повечето хора не са експерти в тематиката така, и битуват всякакви мнения. Така и затова покани хора, които действително са професионалисти и са с огромен опит. Били са, както тогава, че казаха, съдия в Европейски съд за правата на човека, разглеждали са най-различни дела в българските съдилища, така че ще чуем тяхното обективно и безпристрастно мнение. Какво да очакваме след новините в 18 часа? Един международен обзор, защото в края на годината, вече в поредица от издания на Темите, правим преглед на случилото се във вътрешно-политически и във външно-политически план. Днес наред е международният обзор, така може да го наречем, въпреки че 2018 година, според моето скромно мнение, не предложи събития, които да разтърсват света, така че да предизвикат трусове,
да се стигне до някакви глобални или пък регионални конфликти, които да оказват въздействие десетилетия напред. Такива събития, слава Богу, нямаше. Но въпреки това, на геополитическо ниво ситуацията остава нестабилна и непредсказуема. Чувства се една несигурност сред много от гражданите на различни държави и континенти. От друга страна, на Балканите се направиха някои стъпки, които вървят в посока да се укрепи стабилността на този регион. От друга страна обаче все още има много сложни отношения между отделните страни. Да вземем само примерно отношенията между Сърбия и Косово. Този външно-политически обзор ще бъде направен от госта след 18. Това е експертът по международни отношения, дипломатът Валентин Радомирски. Като по-подробно ще спрем отношенията между Съединените щати и Русия, тъй като те бяха динамични тази година. Тоест експертиза и по линия на Румъния. Така, и на Румъния може също, да. Как ще се развие диалогът Тръмп-Путин? Даже днеска беше годишната така обращение, така голямото интервю, което прави всяка година, да, Владимир Путин. От друга страна, ми е интересно в неговата лична класация Брекзит или протест на жълтите жилетки ще окаже по-силно влияние върху процесите, които от тук насетне предстоят през 2019 година. И разбира се, Балканите като района, в който ние живеем, какво би могло да се случи и как ще се развият процесите тук. Добре, благодаря много, Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването Темите. Гледайте след броени минути по телевизия Европа. Това беше всичко от Бизнес Дейли. Продължаваме утре в 16 часа и 10 минути.